Уважаеми другарки и другари, ваши превъзходителства, уважаеми госпожи и господа. Атентатите в Норвегия вчера за пореден път показаха грозното лице на екстремизма и конфронтацията. Показаха образа на тези, които не могат да водят нормален политически диалог и които са готови да пресекат всички граници, за да постигнат целите си. Показаха какви са им целите. Те са жалки. Да привлекат към себе си вниманието на всяка цена. Когато няма какво да кажеш на обществото, няма защо да се сърдиш, че то не ти обръща внимание. Как да се води днес политическата борба? С аргументи, алтернативи, откритост и честност към гражданите или с агресия, конфронтация и отричане на чуждото мнение? Тези въпроси са актуални и за България, и то в днешния момент. И за тях трябва да се сетим тогава, когато виждаме взривове пред политически централи или когато видяхме какво се случи на конфронтационния инцидент пред Софийската джамия. Ние трябва да укрепваме непрекъснато вярата на гражданите в силата и ефективността на институциите. В уменията на политиците да водят диалог в интерес на гражданите и да намират най-добрите решения за тях. Ние трябва да върнем доверието в политиката като инструмент за решаване на ежедневните проблеми на българските граждани и да ги уверим, че те имат влияние върху нейното формиране. Особено важно е това да се чуе днес, когато подготвяме следващите два избора в България за президент и за местни власти. От гласа на всеки един гражданин зависи дали в българската политика ще се развиват плурализмът, съревнованието на идеи, развитието в интерес на българските граждани или ще дадем властта в ръцете на един единствен човек и ще станем зависими от него и от неговите собствени зависимости. На предстоящите избори нашата отговорност е свързана не само с отстояване на идеите за социална справедливост, грижа за хората в неравностойно положение, създаването на работни места, борбата с бедността, все много важни проблеми за България. Това са изконните ценности на Социалистическата партия. Ние обаче имаме още една отговорност и то в широко взаимодействие с всички, които милеят за демокрацията в страната ни. Ние трябва да защитим постигнатото с много труд и лишения през последните 20 години и да не го залагаме на карта. Ние трябва да се противопоставим на политиката на ГЕРБ за тотален натиск върху институциите, политика на агресия, конфронтация, отричане на различното мислене. Политика на даване на огромна власт в ръцете на един човек. Дори той да беше идеален, безупречен, с безспорна репутация и прозрачно минало, с висока компетентност, това не са причини да управлява държавата еднолично. В нашия случай всички тези качества на всичкото отгоре липсват. Ние трябва да защитим балансите, разделението на властите и да увеличим гаранциите, че никой не може да злоупотребява с властовете на държавното управление. Днес основните проблеми на България са свързани с икономиката и социалната политика. Икономическата криза в България не само не е отминала, тя тепърва ще носи своите тежки последствия. Незабележимият икономически растеж не означава край на кризата. България запази финансовата си стабилност до този момент единствено защото в периода на икономически растеж, преди да дойде правителството на ГЕРБ, държавата плати голяма част от дълговете си и натрупа резерв от над 8 милиарда лева. Затова, в сравнение с страни като нашите съседи в Гърция, които се борят със своите натрупани с десетилетия проблеми и преживяват огромни трудности в момента, са абсолютно неуместни. Фактът, че разумната политика на предишните правителства даде на настоящото правителство инструментите да поддържа стабилността на държавата. Но това правителство пази финансовата стабилност на прекалено висока цена. На цената на задълбочаваща се бедност, на цената на масови фалити на малки и средни фирми, а някъде и на фалити на големи предприятия. На цената на огромна безработица, на цената на тежки и задълбочаващи се проблеми в областите на здравеопазването, образованието, пенсионното осигуряване. Цената на кризата в България се плаща от най-бедните. В това е огромната несправедливост в нашата страна. В битието на хората кризата се задълбочава. Има ли други алтернативи? Управляващите налагат дефицит на алтернативи. Те не чуват различното мнение. Разбира се, че има. И те се прилагат в много страни в Европа.
Тук не става въпрос за лесни решения. Става въпрос за дългосрочни стратегии с ясно определени цели. Гражданите могат да подкрепят една политика, ако видят, че тя ще им донесе по-високо качество на живот. Вместо това в България се внушава, стискайте зъби, нещата ще се оправят сами. Само че някои си счупиха зъбите от стискане, някои не им остане какво да стискат вече. На България е необходима различен тип политика. Политика на диалога, на алтернативите, на политическата отговорност и на гражданската подкрепа. Аз съм уверен, че именно институцията на президента може да постави тези въпроси и да работи за търсене на широко национално съгласие по тях. В областта на икономиката, на пенсионното осигуряване, на здравеопазването, на образованието няма лесни и бързи решения. Отлагането им обаче носи огромни рискове. Не решава, а само отлага, и то с малко, проблемите и ги прави още по-големи. Българският президент трябва да бъде лидер на политическите дебати по стратегически въпроси. Той трябва да погледне в бъдещето и да потърси съгласието на политическите партии, на гражданското общество за поставяне на целите на българското общество и обединяване около постигането на тези цели. Той трябва да работи за една стратегия за България за следващите 20 години. Той трябва да наложи атмосферата на диалог по най-важните за страната ни проблеми. Основният проблем, уважаеми другарки и другари, на страната ни през последните 20 години е липсата на достатъчно ясни национални цели и целенасочената работа на редица правителства те да се постигнат. Много малко са темите, по които правителствата в България, когато се сменяха, работеха в една посока. И това е една от причините и една от обясненията ние да изоставаме зад страни като Чехия, Словакия, Полша в много отношения. Ключът за бъдещето на България се намира в доброто образование и използването на новите технологии. Това са първите области, в които държавата трябва да промени коренно своето отношение, за да може все по-малобройното следващо поколение, виждаме резултатите вчера и онзи ден от преброяването на населението и виждаме изключително тревожни демографски тенденции. Въпросът е, че на следващото поколение трябва да се дадат инструментите то да променя живота в България, а не да търси по-висок стандарт някъде в чужбина. Това става с диалог. Това става с начертаване на цели. Ключът за развитието на България е да запазим и националната, едно от малкото все още запазени качества в България, това е националната ни природа. Един последен пример е налагането на политики за проучване на шистов газ в страната. В момент, в който Франция и Канада забраняват тези технологии, защото те съдържат риска от значителни химически отравяния на въздуха и на водите, включително с канцерогенни вещества. Някой обяснява ли това на българските граждани? Или ние се радваме на поредния подписан договор с американска фирма? Ключът от бъдещето на България е свързан с цялостно виждане, с стратегическо виждане за нашето развитие. Изборите ще бъдат тест не само за политиката на управляващите, но и за способността на опозицията да бъде реална алтернатива. Не само на думи, но и на дела. В страната вече има условия за протестен вод. Всички ние го усещаме. Говорим с хора, живеем сред хората, виждаме настроенията, които се появяват в страната. Дали този протестен вод ще се прелее в поредната агресивна политика? Не. Моят отговор е, че алтернативата в България не е в агресията и красивото поведение, каквото имат партии като Атака и като РЗС, а в спокойната и категорична позиция, аргументирана и добре защитена. Опряла се на широк консенсус между партиите, които се числят към демократичния спектър. Не бива да допуснем страната да се хвърли за пореден път в спирала на конституционни експерименти и политическа нестабилност. Това е последното, което е необходимо на държавата ни. В условията на избори, в които едновременно се провеждат избори и за президент, и за местни власти, е необходима изключително силна мобилизация и координация на усилията. И Сергей Станишев преди малко говори за това. Бавенето, удържането на статуквото, това е политиката на ГЕРБ. Но барикадното мислене, агресията, конфронтацията, макар и да печели симпатиите на някои твърди избиратели, отблъсква колебаещите се и негласуващите. Ние трябва да предложим друг тип поведение, ако искаме да спечелим.
Ние трябва много ясно да кажем, и аз пред вас декларирам моята абсолютна пълна ангажираност. Ние участваме в изборите за президент, за да ги спечелим. Левицата може да спечели изборите. Левицата може да постигне вътрешна консолидация. Напук на очакванията на кой ли не. Левицата може да се обърне към обществото, към разочарованите, към обезварените. Част от тях са и в нашите редици. Голяма част са в нашите редици. Левицата трябва да стъпи на успехите в управлението. И на двата успешни мандата на президента Първанов, и на участието ни в изпълнителната власт. Разбира се, да си вземе и поуки от неуспехите и от проблемите. Аз зная, че в процеса на номинации в Българската социалистическа партия имаше хора, които имаха различни предпочитания за кандидатурата за президент. И това е абсолютно нормално при действително много широката и демократична процедура, която беше приета. И аз мисля, че тя в крайна сметка произведе един списък от хора, които действително биха били гордо за всяка една партия. Хора доказали себе си, достойни, професионалисти, честни, които могат действително да влязат в битка и с подкрепата на всички да променят държавата. Днес аз се обръщам към всички мои другари, които бяха номинирани и търся тяхната подкрепа. Очаквам те да са тези, които първи да дадат пример за единство и консолидация в социалистическата партия. Ако ние загубим тези избори, никой няма да спечели. Аз действително вярвам, че привързаността към една идея се показва с ясни знаци. Очаквам всички мои другари, с които мисля, че не в конфронтация, може би с различни мнения, но бяхме номинирани, да покажем, да дадем знак за консолидация. Защото и вие, и аз виждаме, че Българската социалистическа партия има нужда и е готова за нея. В кампанията ние ще трябва да потърсим подкрепата и на всички, които отричат вечната агресия и конфронтация и търсят националното съгласие. Ще потърсим подкрепата не само на членовете на социалистическата партия и нейните симпатизанти, не само на представителите на левицата, но на представителите на всички, които се противопоставят на сегашния модел. Уважаеми другарки и другари, аз мога да водя битки и съм го показал. Аз имам ясни принципи и принадлежност и лоялност към идеи и също съм го показал. Аз се обръщам към вас и искам всички ние, не само Конгреса, цялата партия да застанем заедно рамо до рамо в тези избори. Залогът за тях е пътя, по който ще върви страната ни през следващите години. Залога е реабилитацията на демократичните идеи, на социалните идеи и на бъдещето на страната. Благодаря.